Руска, Силва. Искам да благодаря и на жените, които не успяха да дойдат днес с мен, ангажирани са, но знам, че те са с мен, въпреки когато ги няма. Благодаря на Бог за Мена, за Дора, за голямата Силвана. Някой пропускам ли Вървинка? Някой пропускам Мена, Дора, Силвана. Някой пропускам. Но благодаря за всяка една жена, която е в църквата ни. И благодаря на Бог за Рена, за Руска. Благодаря за Гергана. Благодаря за Елена, че са там. За Роси благодаря на моя Бог. Благодаря ви, че винаги сте до мен и ме подкрепяте във всяко едно нещо, което Бог ни дава да вършим. Искам да ви кажа, че всяка една от вас, жените, има правото да издига Бог, защото ние сме призовани чрез един велик цар. Ние сме царски дъщери на Бога и ние избрахме да воюваме нашите битки, в нашите проблеми с нашия цар. И ние сме благодарни на това, че можем да се градим домът си на най-здравата канара. И това е Исус Христос. Искам да ви благословя с един стих. Ефесяни 5 глава от 21 стих надолу. И така, подчинявайте се един на друг в страх от Христос. Жените на своите мъже, както Господ, защото мъжът е глава на жената, както и Христос глава на църквата, като Той е спасител на тялото, но както и църквата се подчинява на Христос, така и жени, нека се подчинявате във всичко на мъжете си. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Така искам да ви благословя с това, че Бог ни кара на жените да се покоряваме на мъжете си с почит и да ги обичаме и да не се украсяваме с външни неща, но да се украсяваме с Бог и с Словото Му, защото Той е нашата основа, нашата идентичност. Господ ни дава това право да го разкриваме, да охаем. Ние заедно да охаем на най-красивия парфюм, да охаем на Царя. Благодаря на Бог за тази възможност, че всяка една от нас може да го разкрива тук на това място. Нека винаги и всякога да знаем, че ние, жените, имаме право да издигаме Бог където и да е, по всяко време, във всеки час, да разкриваме Бог и да говорим за Него. Да не стоим в това, че ние като по-слаб съд, ние не можем да го разкриваме. Ние сме царски дъщери, ние сме извикани за време като това, да можем да разкриваме и да разказваме за чудните дела на Бог. Аз вярвам, че всяка една от нас по един или по друг начин има какво да разкаже за това какво е преминала и какво е преживяла, но заедно с Христос го е преодоляла, защото имаме един, който ни изкупи чрез една жертва на кръста и това е Бог. Благодарим на Бог, че можем всички заедно да го разкриваме. Обичам ви и благодаря на Бог за всеки един от вас. И ако може, нека да се изправим, да издигнем ръце и да се помолим, да разкрием нашия Цар.